Това е което пък в края на краищата нас не удовлетворява като парламентарна група и партия, че ние направихме нещото в два парламента да бъде финализиран. Дори и отношението към последните стъпки от жизнения път на фронтовците. Останали са ни не повече от 3000 живи участници във войната по решение на държавата с мобилизация и на доброволен принцип.